Здравейте, скъпи приятели! Днес ще ви покажа как може да си продадете притежаваните акции за 2025 година, ползвайки платформата TaxLink. Платформата е сравнително нова, но с доста добри функции, като до края на месец април ще може да се възползвате и от 15% отстъпка от версията на платформата. Промокода ще бъде изписан на екрана ви, както и в описанието на това видео. След като си направите регистрацията, давате на обработка на отчети. Тъй като платформата работи с CSV файлове и PDF за Trading 212, след като посочите данъчната година и посредника, в случай Trading 212, тъй като аз използвам този брокер, си теглите CSV файла от Trading 212 за 25-та година, както и годишния отчет под формата на PDF файл, които изглеждат по този начин. След като ги изтеглите, хващате ги и ги пускате в взорчето тук. След като сте готови, към може да видите пак, давате на бутона обработи всички файлове и по-долу ще видите информацията от годишния ви отчет, както и притежаваните акции за 2025 година. Тук може да си редактирате записите преди да ги изтеглите, да видите подробно информацията за продажбите, за получените дивиденти, лихви и кешбек, ако ползвате от Trading 212. И след като сте готови, давате на генерирай файлове за NAP. След този архив го записвате. И тъй като аз вече го имам, няма да го тегля пак за целта на видеото. Ето, тези файлове ще бъдат в архива ви. Сега, нещо много важно и предполагам ще бъде улеснение за една немалка част от хората, които ползват платформата. Декларирането на притежаваните акции може да бъде доста улеснено, като прикачите екселския файл, ето от платформата на NAP, давате на този в приложение 8, след като влезете, където трябва да се декларирате притежаваните акции, давате на този бутон прикачи Excel файл и мисля, че това е този файл, да, приложение 8 акции, си го прикачвате тук и автоматично ще бъдат генерирани всички притежавани акции, както и ще бъдат конвертирани в съответната валута в лева и в евро или в долари, ако сте пазарували с долари през американската борса. Тоест не е нужно ръчно всяка една акция да я вписвате и да я превалутирате. Тъй като 25-та година България все още е била с лева, трябва да бъдат конвертирани в левова равностойност. След тая 25-та година е последната, от 26-та нататък няма да е нужно само в евро, но пък акциите от долари ще трябва да ги конвертират тогава от долари в евро. Но това е за следващата година. И предполагам, ще бъде едно доста голямо улеснение за немалко хора, които си декларират акциите в приложение 8. За дивидендите няма такава функция, все още, надявам се в бъдеще да има нещо подобно и там.
Дивидендите ще трябва ръчно да си ги впишете, но така или иначе това е един голям плюс. В файловете ще намерите и доста подробна информация за приложенията, как се попълват, какви проблеми може да възникнат, ако възникнат. Така изглежда всичко. Може да си ги разгледате след като сложите. Има инструкции за попълване на годишната данъчна декларация. В самия сайт има също подробна информация в секция помощ и често задавани въпроси. Как се извлича отчета, ако ползвате Trading 212, както и Interactive Brokers. Това са, поне за България, двата най-така популярни брокера. Има и за Revolut, както и за eToro. Така че, ако ползвате някои от тези платформи, може да си улесните доста процедурата по деклариране на годишната данъчна декларация и притежаваните акции. Разбира се, има тук сега, може да видите и за Mintos, както и за Peer-to-Peer Stick Credit. Вероятно ще бъдат добавени и допълнителни брокери. Така че, надявам се информацията да ви е била полезна, да съм помогнал доколкото е възможно с инструкциите и как се попълва годишна данъчна декларация. Ако имате все пак някакви въпроси, пишете под коментарите, ако мога, ще ви съдействам с каквото мога. Благодаря ви за вниманието и ви желая хубав и успешен ден.